господа, кая ги ли си да рупепи машината? Са е фалшиво не народоске и са е фалшиво не амаленге. Кана само и не паш, тут е само кана и си ту параде. А вътре в себе си ме мразят. Ме потаизава ем дикава кой савоино, истинско ем кой керлапе. Щом дикава лошо ману жипаш манде, жава манге ем на дикава пала манде. Абзи синето а само е паранге, та се на наиците роденту. Коледе парадем скъпо живото, хиде напе буд фалшива народ. Що ми си ту параде са стеривизена мо право сиенто. Но ачели без никачи екзист наше набързо на наипаштуте. Аз минах много труден път, видях приятели да лъжат. Затова внимавам вече с хората, че лесно днес продават дружбата. Какъв е? Много хора носят маски, говорят хубаво, а после лъжат. Искат да ме видят слаб, но аз се вдигам пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава, а фалшивите приятели бягат първи при проблема. Щом имаш пари, всички викат брат ми си ти. Но малко хора остават до края и точно тях човек не забравя. Днес вървя сам, но с чест, защото знам кой е истински човек.